Стреляй, стреляй! Дай, Морфов! Взеш го е! Браво! Браво! Дай, Монк, чисти. Браво, Монк! Тичи! Яш! Тиче! Яш! Яш! Не го дай! Не го дай! Айде, чисти го! Монки, аре 5 минути се ще издържиш. Тичи! Браво! Василе! Дарите го по кокочета нещо. Добре, сега ще ни бият с един смотан гол. Да, бе, това беше бахче шибания гол, братле. Играйте по-грубо, по-български, ей! Браво, Лазар! А, така! Браво! Влизай! Стял! Браво, е! Взеш ги! Браво! Монк! Много зъл! А, Много така! зъл! Много Влизай, влизай! Браво, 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 ева! Айде, дай! Бой! Браво, Браво, е! бързо! Ей, че няма време! Аре, пръскайте ги тези глупаци! Пръскайте ги! Монк, връщай се, братле! Браво, е! Браво, е! Браво, е! Нинджа! Путкинско е, брато, обаче играеш. Ай, стига е, Морфов! Ай, фъня тази топка е, брат! Аре, гърбушката от Нотърдам не може да изнесе топката, бе, да го я. Браво, Монк. Браво! Лазо. Це, бягай! Бягай, Це! Аре, сипайте се вътре, в мелето. Всичко вътре! Стойте отпре! Всички стойте отпре! Браво, Монк! Браво, Монк! Браво, е! Да! Център! Е! Добре, добре! Добре, момче! Само така! Мога подай ме вътре, за да не взема татка. Е, пусна си я по-дълга, сега случва се. Василе, взима я! Браво! Чупи го глезените, бе! Да не мога ходи! Момчета, аре, че става 4 минути! Майка му да е ба! Це не му дай! Направи чисти такъв! Добре, моли цял мач. Да се насере по толкова шива начин, нали? Те няма да им пуснат гол, човек. Шибаните футболисти. Браво, Це! Фърляй!
А,